Стационарна бетон помпа за труднодостъпни терени. В това видео ви показваме как се изпомпва бетон на 70 метра разстояние. Ние предлагаме висококачествена услуга с бетон помпа, специално проектирана за агресивни и труднодостъпни терени. Независимо дали става дума за стръмни склонове, тесни пространства или други строителни предизвикателства, нашата стационарна бетон помпа ви спасява. С нея можем да изпомпваме бетон там, където обикновените помпи не могат да достигнат. Доверете се на нашия опит и оборудване и завършете вашите проекти без компромиси. Свържете се с нас и нека заедно преодолеем всички технически предизвикателства.